Да, искате ли да си поговорим и за интуицията малко? Аз много обичам такива по-окултни неща да вкарам на масата. Значи трябва ние да мълчиме, защото само жените имат интуиция и то... Много силна, да. Дай да послушаме и ние малко. Да, да послушаме в тишина. Да. Нали не обичахте тишината? Тишината? Аз каквото и да правя... За интуицията какво искаш да си поговорим? Защото аз... Да, много често имам усещане за нещо, че трябва да се случи по един начин. За съжаление, не си слушам много интуицията, защото не че съм толкова разумна, ама опита и всичко ми каза да я чакай малко, помисли, така трябва ли да действаш, това е емоционално, това е прибързано. Почвам да мисля и нещата се омазват, но истината е, че да, не си слушам много интуицията. Аз предлагам за интуицията друг път така да пообсъдим, защото... Аз имам интуицията, че трябва да сменим темата. Точно така, аз имам тази интуиция. И точно, аз понякога слушам интуицията си. Раките има добра интуиция. И затова ви предлагам да чуем едно интервю, което е направил Ина Чочева с Ивайло Захариев, един много интересен актьор, с така не само филмови роли, ние го познаваме от киното, но той има един музикално-поетичен спектакъл, който ще представи тази вечер. Усещане за любов се казва той. Нека да чуем интервюто. Става много теми има в интервюто, затова няма да анонсирам нито една. Нека да го чуем. Ивайло, хващам те на поредният ти път, постановка извън София. Какво ти предстои? Сега се събираме да тръгнем да играеме Пурчик Бенц в Габрово. Аз се радвам, че тръгваме от тук, от нов театър НДК, понеже на 15 декември пък ще гостуваме тук и ще можем да покажем на софийска публика какво играем. Тъй като играеш в постановката Усещане за любов, какви са твоите хитринки вкъщи да поддържаш любовта? Любовта се поддържа най-добре, когато се показва внимание и разбиране. Дали ще бъде чрез грижа, дали чрез подарък или просто някаква мила дума. Едно хубаво представление, едно хубаво преживяване, което човек може да подари на човек, когато обича, също е вариант. Затова мога да поканя всички зрители на 4 декември в City Mark Art Center на Усещане за любов. Обичате да пътувате. Сещам се, че преди време и вие, както много други хора, бяхте замесени в една измама с самолетни билети. Върнахте малко доста назад, но ми е любопитно дали това ви е накарало по-малко да вярвате на хората, когато се опариш от нещо. Може би сме станали малко по-предпазливи, но в... онлайн пазаруването си, но не и към хората. Заслужава си човек да се довери, но на някого, когото истински познава. Ти помагаш на много хора с твоя личен успешен пример. В миналото така си бил на кръстопът. Какво те спаси от наркотиците? Ами мечтата ми. Това, че исках да сбъдна нещо повече от това да стана някакъв окаян тревоман. Това и се опитвам да предам на... тинейджерите, с които говоря, понеже участвам в едно представление Спасителят, където именно за това говорим и се надявам да разберат, че мечтата е много по-силна от моментното изживяване. Защото човек, ако не разбере, че това наистина е някаква лъжа, това е да излъжеш себе си, че ти е добре, след години може да се намериш на място, където не искаш да бъдеш. Дали без зъби, дали с разалени органи. Съжалявам, че за такива неща говорим, но просто това е мечтата от живота. Част от живота в дрогата. И за да се спасим от това, просто няма нужда да влизаме. Наскоро се завърна и от турне в Съединените щати. Виждаш ли разлика между българите, които живеят там и тези у нас? Основната разлика е, че хората, които живеят в щатите, са успели да броят парите по различен начин. Тук някакси се опитваме да ги скътаме, да ги имаме, а в щатите това усетих, че изкарват парите си, за да могат да живеят по-добре. И това не са само българите в щатите. Въобще на Запад хората това правят. Изкарват пари, за да могат да живеят по-добре, а не за да имат пари. Много теми има наистина. Предполагам, че ще ги зачекнем повечето, но тази, която на мен поне ми хареса най-много, тъй като много разпалено коментирам по тази тема, това е темата за наркотиците. Аз съм абсолютно изненадан, че това момче, което
Изглежда като човек, който дори не е вкусвал алкохол в живота си. Така изглежда. Той вярваш, да, той вярваш. Има едно великолепно семейство. Браво за искреността, права си, защото за тези неща трябва да се говори. Но казвам ви, напоследък аз почти не срещам, не познавам човек, особено млад, модерен, който да не прибягва до тези вещества. Същевременно, ти пък има. Не казвам, че всички до един са такива, но е масово. Включително виждам и имам много мои приятелки, които преминават през изключително тежки проблеми в момента заради своите деца. Деца, които напълно са загубили представа къде се намират. Деца, които не искат да живеят. Деца, които не могат дори да ги задържат в центровете, където постъпват, защото се оказва, че там, ако нямаш навършени 18 години, може да бъдеш вкаран в центъра само с прокурорска заповед. Иначе, примерно, родителите вкарват детето, то си тръгва по всяко време. Той е съвършено прав, че този порок увлича, че е страшно опасен и трябва нещо, да се говори по тази тема. Той е, че това, което обикновено спасява един човек, е мечтата. Това да гориш в някаква идея, да има нещо по-силно от теб и от твоето влечение към някакво моментно бягство, да искаш да развиваш нещо. Вижте, тъй като никой от нас не е минал през това, слава Богу, разбира се, не знаем какво спасява, но не знам мечтата ли го е спасила, според мен вярата го е спасила. Нещо, вяра, което се случва с много хора, които, ако гледаме на вярата като на вид мечта, да, може би и така можем да говорим, но той е дълбоко вярващ и аз познавам много хора, които са се преборили с дрогата точно през вярата. Не знам как точно се случва. Аз съм вярващ човек, но не ми се е налагало да изпитвам вярата си по такъв начин. Дали ще е по-силно от някакво огромно изкушение. Но наистина познавам много хора, на които е помогнал. Били са в комуни, били са в някакви центрове за лечение, не са се справили и вярата е тая, която ги измъкнала. Аз все пак, тъй като познавам и него и семейството му, страхотни са наистина и двамата му синове, просто ти връщат вярата в семейните ценности, но той говори за това, че вместо да стане един тревоман, е избрал да стане актьор. Сега ние го изкарахме малко, все едно е бил в комуна на метадон и такова. По принцип, какъв е пътя, когато тръгнеш с наркотиците? Но, ако искате, да, ясно е, че това е доста сериозен проблем, който е така доста наболял в нашето общество. Обаче на мен ми хареса и друго нещо. Сравнението, което прави той между нашия менталитет и американския менталитет към отношението, в отношението към парите. Сякаш ние повече изкарваме за да имаме, нали, а не толкова за да живеем по-добре. Американците са последните, които ги виждам така. И аз имам близки в Америка, които цял живот работят като луди. Само и само там да купят някаква къща, да детето да завърши добро образование. Да вземат всичко на кредит. За мен те не са бухемите. Само за мен искам да ви кажа, не са бухемите, които харчат те така. Един бърз вид по този повод. Италианец има жена и любовница, обича любовницата. Англичанин има жена и любовница, обича жена си. Французинът има жена и любовница, обича майка си. Българинът има жена и любовница, обича да има. Това е, да има. Това никога не съм го разбирала. Да. Защо някои хора изкарват толкова много пари и не умеят да ги харчат. Събират едни цифри, трупат. За какво е това нещо, не мога да разбера. Цифрата няма никакво значение, ако ти не можеш да се забавляваш това нещо. Защото съдиш по българите, които обикновено... Не могат да оценят красотата на живота и да използват парите. Защо не приемете, че за някои хора може, колкото и да звучи цинично, това да е красотата на живота? Цифрата, която има в банковата сметка. Но според мен това, което е в Америка, е, че в Америка, за разлика от България, в България все още не е така, но в Америка са убедени, че нещата, които са, от които няма бягство, са данъците и смъртта. А ние все още се колебаем по тая тема.
И за това има някаква разлика между менталитета в Америка и в България. Въпреки това, аз не познавам чак толкова с американци, разбира се, но съм останала с впечатлението, че не са, както казва Криси, такива бухяни. Абсолютно, да. Случай, те живеят на кредит, те се опитват да си осигуряват някакъв комфорт в бита, купуват си всичко, да имат всички удобства, да им е комфортно. Да, нямам против, аз обичам лукса, имат абсолютно всичко, но изплащат тези пари почти през целия си живот. Знам, че след като се пенсионират от парите, които взимат, успяват да си купят къща, да речем, не говорим за палат в Флорида, ако са живели на студено място, или обратното пък някъде на пол, и ходят от едното място на другото. Зимните месеци са на топло и обратното. Да, обаче другата страна е, примерно аз познавам много хора, събират цял живот, нищо не могат да си позволят, защото вечно трябва да се стискат и да съберат някакви пари. И какъв е смисъл изобщо от това? Аз съм цитирала, Май Вежинов има едно такова нещо. Абсолютно, има мръст, да. Има черни, има не знам какви пари. Хора, и такива, да, с които нищо не можеш да си купиш, това сте стиснати. Както между другото, ние тук сме говорили за измамниците и винаги сме се чудили как възрастни баби изведнъж хвърлят някакви хиляди. Защо ги има? Защото според мен тези възрастни жени живеят с друг менталитет. Как трябва да е натрупано? Как нещо може да се случи? Те вероятно спестяват за всеки случай, за черни дни, бели пари за черни дни. Кътат някъде, крият, живейки в черните дни. И като дойде измамника, хвърлят парите. Те се оказа, че много кътани има начин. Не може да се обадиш на една баба и тя ти хвърли през балкона 60 Тя ги къта за черни дни, а живее в тези черни дни. Не вади стотинка, обаче вика, бе, да имам тук, като сега не страшно. Да, със сигурност е доста странно като феномен, но аз до някъде го разбирам, тъй като, примерно, моите баба и дядо, те са спестовни хора. Те цял живот са спестявали. Те са израснали в такива ценности. Спестяваш, да можеш да помогнеш на детето там, или на внука, или на нещо такова. Така че това го разбирам. Ти дори да имаш пари, ти не знаеш как да ги харчиш. Ти винаги гледаш цените, ти винаги си пестелив. Да. Някак си това, освен това, ти си живял по такъв начин. Има и нещо друго. Вероятно, много хора живеят в чувство за несигурност. Вие помните, имаше банкови фалити, преди време имаше какво ли не. Те си викат, ами сега, ако нещо стане... Банкови фалити бяха плод на глупостта и необразоваността на българина по това време. Не можеш да вярваш, че ще дадеш в една банка определено количество пари и после ще получиш 20% лихва. И не си задаваш въпроса, защо хората от Швейцария не си слагат парите в наша банка, за да получават не 3%, а 20%, да рече. Баща ми обаче имаше една приказка, която съм чул от него, и която не е лоша, въпреки че прекалено бухемска звучи. Той казва: фърли назад 5, напред ще намериш 10. Чудесно. Да, много добре звучи. Точно така. Да. Другия вариант е този, който сме цитирали от секс, наркотици и рок-н-рол. Ти се погрижиш за лукса, на същия сам ще дойдеш. Белведе. Или както да кажа, любимото ми на тази актриса холивудска от златните години на Холивуд, Габор. Габор Зазага, да, която казва, аз съм го казвала и друг път, какво искам от един мъж? Искам един мъж да бъде галантен, да е мил с мен, да е кавалер. Е, толкова ли много искам от един милионер? Така че това е добре. А случвало ли ви се да ставате жертва на измами? Защото тук стана въпрос за самолетни билети, които той е купил онлайн, имало е измама, или пък онлайн нещо да поръчвате, то никога да не идва, или да се оказва, че... Случва. Вече няма. Да. И случвало ти се? Да. Ами аз се пазарувам често от такива американски сайтове, да, и някакви чуждестранни и в Европа, и понякога попадаш на фалшиви сайтове. Няма как сайта да... на другия ден вече го няма. Сайта го няма, да, на другия ден. Не, очевидно сте много наивни. Помните ли Спас от Кучериново? Истерията се Спас от Кучериново, който със самолетни билети беше измамил, и то изключително интелигентни хора. Дори... Той се окаже, че и той не е много глупав, за да завърти цялата тази машинация. Неща се правят от глупави хора. Да. Очевидно не се правят от глупави хора. Не. И това беше, имаше много голяма истерия. Много хора бяха тогава за Итон, наистина интелигентни хора, които и пътуват, в някакъв такъв сайт за продажба една бас-китара, която аз не свиря на бас-китара. Бях си купил една бас-китара, която бях решил, че трябва да записвам аз бас-китарата, защото бас-китариста някъде отиде в покоравите, и си купих бас-китара. В един момент тази бас-китара вися на стената със страшна сила около години наред, фанат прах. Викам, бе, що да не взема да я пушна в един сайт? Пуснаха в един сайт и те бяха готови на секундата, някакви странни хора, да я вземат на цената, на която е даже по-висока от...
Еми, какво, защо не? Ами, защото това първото нещо, което... Искаш първо да дадеш после парите. Не, исках да дам на някъде в някакъв... На някаква сметка трябваше да преведа някакви пари заради митото, което тя трябва ли да платят. Ели, какво ще е, нещо си? Ето, после ще... Ето, измамата. О, я по-добре. Ама ти си умен. Веднага се сети. Ами, мисля, че толкова елементарно, че други неопитни хора като мен могат да се сетят, че... Спас не беше така. Не беше. Аз имам да ви призная една търговска измама, която съм извършила в ранното си детство. Не ми е удобно да го направя в ефир. Искам да обявя бързо една реклама, след която ще видите следващата ни изключително симпатична и сладка новина, която аз лично ще обявя. А сега е време да шокирам моите панелисти. Или не трябва да ми го...